Първо, не говорим за никакви санкции от страна на България. Значи няма никакви санкции, не сборуваме от страна на България. Решаването на името на Република Македония ще стане в преговори, открити, честни, интензивни, каквито вече се водят, между две суверенни държави. Значи, Република Македония и Република Гърция. Решаването на проблема за името ќе стане во директни, честни разговори и преговори, кои се водят между двете земји, Македония и Гърция. Но разбира се, тези преговори като резултат засягат и нас, българската страна. Но се разбира дека овие преговори и нас не засегнуваат, българската страна. Ние сме казали ясно своята позиция. За нас е важно бъдещето име в резултат на тези преговори да не съдържа географски определители, които от своя страна да съдържат части от територията на Република България. Значи ние ясно имаме кажано дека нашата определба е новото име да не содржи географска одредба која е дел от територијата на Република България. Аз вярвам, че ще се намери разумно решение, което да удовлетворява всички страни. И аз верувам дека ќе се најде разумно решение кое ќе биде во корист на двете, ќе ги задоволува и двете страни. Искам също така да спомена нещо важно. Сакам да споменам нещо важно. Ние гледаме изключително сериозно на нашите отношения с Република Македония. Ние гледаме изключително сериозно на нашите односи с Република Македония. В това отношение разговорите ни с президента Иванов са наистина много важни. Во тој однос нашите разговори со председателот Иванов се много важни. Но отношенията ни изискват всеобхватен подход и затова тази визита не е просто само на високо политическо ниво. Значи, нашите односи барат еден много по-широк обсек и ова посета не е само на това ниво. В моята делегация са и представители на българското правителство. Во моята делегация има и представници на българската влада. На българския парламент, на българските работодателски организации и бизнес, които очаквам днес да сключат две споразумения. Значи и на българските работодавачки организации и бизнес, кои очаквам днес да сключат два договори. Също така с нас са и двама авторитетни митрополити от Българската православна църква. Значи со нас има и 20 авторитетни митрополити от Българската православна църква.